Може би този филм е последното предупреждение преди да умрете, което да ви напомни за смъртта и да ви накара да помислите за отвъдния живот. Слабостите, с които хората се сблъскват всекидневно, са още един пример за несъвършения и временния характер на земния живот. Тялото им постоянно се нуждае от почистване, хранене и почивка. Хората, които се смятат за много красиви и се възгордяват от това, като станат сутрин, въобще не изглеждат толкова добре. Голяма част от хората приемат недостатъците, някои от които споменахме по-горе, като много естествени. Те не размишляват върху това, защо са сътворени с толкова слабости и недостатъци. Защо имат нужда да се поддържат и почистват? Действително обаче, ако Бог бе пожелал, човек нямаше да има никаква слабост, никакъв недостатък. Нещо повече, никое друго живо същество не е толкова нуждаещо се, колкото човек. Така, например, едно цвете, въпреки че излиза от черната и кална почва и не знае какво е това поддръжка, винаги е съвсем чисто и има приятно благоухание. Ако Бог бе пожелал, можеше и човекът във всеки един момент от живота си да бъде толкова чист и добре ухаеш като цветето. Но човекът умишлено е сътворен безпомощен, слаб и нуждаещ се от поддържане. Всичко на тази земя, която е създадена като място за изпитание, е осъдено на устаряване, износване и изчезване. Истинските и вечни блага са единствено при Бог. Сура Хадид, Бог напомня на хората за временния характер на земния живот последния начин. Знайте, че земният живот е само игра и забава, и украса, и хвалба между вас, и умножаване на имотите и децата. Подобно на растения след дъжд, възхищават се сеячите. После изсъхват и ги виждате пожълтели, после стават на съчки. А в отвъдния живот има сурово мъчение или опрощение от Аллах и благоволение. А земният живот е само измамна наслада. Наред с болестите, физическите недостатъци и старостта, съществува и друго доказателство за временния характер на земния живот – природните бедствия. Земята е изправена пред една голяма опасност, която би могла да дойде от космоса. Метеори. Това бедствие се е случило вече. Според учени, този сблъсък е станал причина за изчезване на всички видове динозаври. Във всеки един момент в Земята може да се блъсне друг метеор. Остава само един въпрос. Кога?
Тази опасност, пред която Земята ни е изправена постоянно, се е превърнала в източник на вдъхновение в холивудските филми. Във филма Армагедон са показани огромни разрушения, които биха предизвикали малките метеори. Филмът "Сериозен сблъсък" засяга подобна тема. Гигантски вълни, предизвикани от един огромен метеор, паднал в океана, поглъщат големи градове. Тези серии не са само фантазия, защото Земята ни е изправена постоянно пред тази опасност. Ако си представим, че Земята е с големина на една ябълка, то земният пласт, върху който живеем, ще бъде обвивката на тази ябълка. Земният пласт, върху който живеем, е толкова тънък, слаб и неустойчив, дори най-малкото въздействие, което би могло да бъде оказано отвън, би го разцепило. Опасностите не са само на небето, те са също и под краката ни. Непосредствено под земната кора, върху която живеем, е разположен магмен слой, където температурата е 1000 градуси. Понякога тази магма излиза от земната повърхност в резултат на вулканична дейност. Всъщност, нашия свят буквално виси на косъм. Нещо повече, понякога величествените планини се разпадат като късчета в резултат на тази идваща от дебрите на Земята вулканична сила. Няма начин да се избегне едно такова бедствие. Грандиозните градове и великолепните сгради които хората са построили с гордост, могат да рухнат за секунда.
На Земята почти на всеки 2 минути стават земетресения. Но те са много слаби и затова хората не ги усещат.